приятели, аз съм CraftRazvG и в момента играя на Slime Rancher. Това е игра, която лично много ме изкефи. Искам да снимам на нея от доста време, но чаках да дойде апдейта, който е 0.3.0. И нека се вземем нова игра. Ще кръстя така YouTube. Един нов свят, на който иконка. Така, къде? Де да знам? Аре, ще бъде... Не, няма да е тар. Разбирам доста от играта. Ще бъде голд слайм. Има ли лъки слайм тук? Не. Значи да, ще бъде голд. Е така. И сега ще се създаде нашия свят. Сега ще се създаде нашия свят. Сега ще се създаде нашия свят. И така, за тези от вас, които не знаят, така лекса се движи. С WASD да се движим, с ляв клик изстрелвам неща, с Space джампвам, притеглям неща с десен клик, този слайм сега ще го взема. Да. Какво е това? Да, само да погледна това колко пари, още 100 ми трябва, окей. Тук има един слайм. Играта е много приятна, отпускаща. Като цяло наистина си заслужава всяка стотинка. Като сега ще... Чека, дуне ми трябва. Яш, дай ми порт. Това е нещо като кристализирано лайно, което те пускат. Като я чакайте само да си изключа туториалите. Не си ли ме педя, бе? Откъде бяха... Адър... Е така. Тук ние продаваме нашите портове. Като, както виждаме, доколкото помня, преди цената на пинг порта беше 7. Сега в апдейта дори е пикселизирано. Значи това е на пинг, това е на рок, това е на фосфор, това е на тъби, това на рад, това на бум, това на хъни, това на пъдъл и това на голд. Като голд е рядък слайм, който има хипер висока цена. Но в момента аз искам да взема малко повече слаймове. Е така. Е така. Искам да ви кажа, че принципно много бързо се развивам, обаче реших за поредицата ми специално в YouTube да не бързам толкова, защото иначе ще кача много малко епизоди. И следователно всеки клип, който правя, ще бъде един ден в Slime Rancher. Като в момента 11 часа и 22 минути, 23 минути, да, много бързо лети времето. Един ден е 24 минути. Принципно тук не се спамва нищо, нито... Бе, нищо. Така, няма да ги пренасилвам много, защото накрая ще вземат да изкочат. И няма да е много добре. Но все пак, айде, ще ги сложа. Пък ще ги нахраня. Така. Нека ги продам. И да видим дали ще мога да купя това, което искам. Да, имам точно и ще ми останат 10 монети.
Хайлов или Ернет? Не, Хайлов. Така, сега мога на спокойствие да отида да разгледам. Като от ей това там, което не показах. Ето това там, което след малко ще покажа. Оттам се купуват апгреди, като мога, ето момент, ето тук долу, да ми стане до 250 и тук също до 250. Пълно там ще си купа и вакпак. Тоест, буквално означава джетпак, но тук се нарича джет... вакпак, да. И... чето само да си изключа звука на телефона, за да не се чува нещо. И така, чикадута ще вземе малко момент. Чикадута не ми трябва. Тези от вас, които се чудат, чикадутата са един вид малки пилета. Малки кокошки. Малки пилета. Така. Главно искам сега да събирам плортове. Не е друго. Слаймове не ми трябва повече. Мен не ми трябва, но въпреки това ще събирам. Така. Тук има много нови неща. Ето там, ако се чудите, няма да ходя още, защото там не мога да ходя. Тук има плотове, които ще взема. Това са плотовете на ето тези сините. Струваха, мисля, че 14. Не съм сигурен. Сега ако струват някаква различа от тази цена. 100 на 100 ще ми викат, тя не струва толкова, тя не струва толкова. Еми хора, не ме интересува. Това е вода. Еми за момента, да, тези могат да бият демидж. Има 4 слайма, които могат да бият демидж. Това са рок слайм, бум слайм, раз слайм и за съжаление датар. Като не искам за момента да ви показвам тара. Тара по-натам сами ще го видим. Но за момента наистина не е добра идея да го показвам. Ей, там да ядат. Така. Само че искам да погледна колко пари струва. Така, корал 250. Окей, скоро. Още няма нищо. Първи ден е. Но спокойно. Та, това, което отдеве казах, тук можем да си купуваме неща. Чете ви кое е най-ефтиното. Не, то всички са еднакви. Какво е това? Power core, така. И да, хора. Нека в момента... чете също... ще им ги дам всичките. Защото ми трябват кортове. Някой ще го взема ли то, Мороков? Е, не. Окей. Между другото е двигите. Така. 257 имам. Колко струваше един корал? Е, да, 25. Ще взема ето тук. Не, ето тук. Така. Като сега на мястото на този корал, така се каже, ще сложа... мисля обаче рок слаймовете да ги пропусна за момента и да вземат тъби слаймове. Така.
че и вода ще ми трябва. Отдолу не мога да взема. Ей ти. Нещо, което най-много мраза в тази игра са таровете. И в моменти като този може да се получи тар. Къде отиде, бе? Ела, бе! В момента е 5 часа. Ето тук в момента ще дойдем. И ето тук, дами и господа, са нашите добре обичани тъби слаймове. Които сега ще взема. Йей, намерихме кюбери. Къде отиде, бе? Тук също има вода, която направо ще я взема. Защото в моменти като този... Мислех... Трябва ми water tank. Хора, мислех, че в този апдейт няма голямо значение, обаче да. За water tank определено ще ми трябва един. Така. Сега ще се върна обратно. Като ще взема ето тези богофрутове. Така, съжалявам предварително, ако има някакви странни шумове, въпреки че още съм на тест период на новия ми микрофон и не съм напълно наясно как точно се случват нещата. Ей, тебе ще те затегля. Ей, така. Ей така. Ти идваш тук. За вас имам полуфрутове. А на те тук ще им дам столни хен. Като доколкото знам, столни хен е любимото на тъби слаймовете. Аз ги помня между другото на кое на кое е любимо. Така. Има доста за продаване. Сега ще ги продам. Тези портове. Опа. Така, 230. Добре, добре. Лошото пред тъби слаймовете е, че много, много скачат. И това е наистина лошо, като в момента ще им дам още една кокошка. Ето, видяхте, само за да я вземе, как скача. Лошото пред тях е, че има огромен шанс, примерно, някое... Ще излезе ли сега тук един фосфор? Който ми трябва. Да или не? Така. По това време принципно се спамват фосфор слаймовете. И фосфор слаймовете са едни такива лилаво сини слаймове,
които имат крилца, светят и умират през деня. Точно затова ги чакам в момента. Защото ще обърна тези портове, докато чакам. Ей така. Може да има някакви промени в апдейта, за които аз да не знам. Добре. Ще се върна да ги оставя. Между другото ще приключвам епизодите точно в 12 часа. Понякога може и по-късно, понякога може и по-рано. Също може и по-късно. За момента сега ще ви кажа клипа колко е. Клипа е 16 минути. Еми, след малко, като стана 20. Окей. Най-накрая хора ще вземе едни високи стени за тези. Окей. Така, сега, ето видяхте го това колко скача. Така. Нека ги продадем. 162 е добре за сега. Интересно ми е дали вече са спаунали или може би има нещо такова, което де да знам, първата нужда не се спаунва. Те принесме и така изведнъж се издигат от земята. Но да, хора, като гледам май скоро няма да се спаунват. Не, скоро няма да се спаунат. Е, добре, може би в следващия епизод. Онова дърво порасна. Между другото, да, те наистина някои растения растат. Преждевременно. А, между другото, ако се чуете какви са те неща, които изглеждат някакси странно, от те неща се спаунват слаймовете. Между другото, пинг слаймовете ги събирам сега, но в по-късен период на играта ще спра да ги събирам. И нека видим в слаймпедията. За момента имам само пинг и тъби слайм. Значи слаймовете, които ми остават да отключа са рок слайм, фосфор слайм, тар, голд, лъки, рад, бум, хъни, пъдъл. И... Хънтър. Хънтъра мисля, че дори още не е добавен в игра. Те има между другото два слайма, които не са добавени в игра. И това са... Тея. Метеор слайма и Хънтър слайма. Метеор слайма си го представям лично аз някакъв подобен на Бум слайма, който по-натам ще видите. Другия... Хънтър слайма е същия като тъби, като не се различава, но може да ви бие демич, уау. Като цяло, ако разбирате от играта, напишете ми в... Някой излезе. Напишете ми в коментарите дали портовете могат да се деспамват, защото до сега не съм мислил по този въпрос. Я чете, Полина. 7, ето, казах ви. 19, 4 е това. Е така. 19, 22, 18, 35, 36, 264, 40 и 41. Много ме кефи хора. Да. Тук я видим какво можем. Окей, корал, коп, гардън, сило. Така, понт, порт.
Така, ето тук в момента видим. White side. Така, окей. The God over God. World. Ето това е. The Ranch. The Dry Reef. The Slime Sea. Това е. Остават ни, сега ще ви кажа кое. Тук остава The Moss Blanket. И Dendigo Quarry, други не знам. Не се сещам поне. Тук нещо излязло. 4 да отида се пак искам да погледна за тея. Фосфорите. Би трябвало вече крайно време да излязат. От тук на там е вече въпрос на размножаване. Е, най-накрая. Тук ще излязат. Радвам се, че не спрях клипа, защото да. Е, имаме два фосфор слайма. Любимото им е кюбери. Ако се чуете защо е важно да им давате любимата храна, важно е защото като им давате любимото, ви дава по два порта. Ето дори ще ви покажа примерно. Пинк слайма яде всичко, няма фейворит и ви дава винаги по един слайм. Фосфора яде само плодове и любимото му е кюбери, което ето това тук, което държа, квадратна ягода. И ви дава два порта и те ви слайм Стоунхен, она кокошка, където е като се едно с камък на главата, там сивичкото, където им дадох от деве. И да хора, това ще е за клипа. И да хора, аз бях CraftRazVG, ще кача втори епизод на Slime Rancher, когато съберем 20 лайка, така че лайквайте, абонирайте се. И ще се видим в следващия епизод. Вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. И чао!